Още отдалеч паркът Свети Врач Сандански покорява съзнанието ни с мълниеносна и властна сила, подобно на вечните начални стихове от Омировата Илиада. А колкото повече го приближаваме, мигът на проблясъка, без да губи яркостта си, се превръща в трайност. Защото тук, върху къс земя от 344 декара, са събрани над 200 екзотични дървесни видове. Сред тях и някои редки дървета, чиято красота може да се види само в далечния изток и Америка, на Апенините и по бреговете на Егея и Адриатика. На това място Пирин сякаш нарочно се спуска и разлива, за да се слее с земната фантастика на палещия юг, а острият планински бриз да прегърне мекия средиземноморски полъх, нахлуващ по поречието на Струма. Една необичайна игра на ветровете, която разгръща във всички посоки птичата песен и отприщва неподозираните творчески сили на човек. Тук природата движи четката на художника и ръката на скулптора, прогонва демоните от душата на поета и го тласка към стиха. Като благословен прилив на страст, сила и вдъхновение. Паркът е започнал да се строи от генерал Тодоров. По-точно на него му е помагал адютанта Иванов, който е завършил земеделско училище в Прага, което на времето се явява университет. Европа откликва на грижите за парка, защото тук местните военнопленници от Първата световна война, прибирайки ги в Сърбия и в Италия, като благодарност за доброто отношение към тях, те са подарили първите растителни видове, след което плеяда паркостроители Александър Дамянов, Димитър Митрев, Борис Митов, Спиро Татарев и много други са дали сърце и сили да имаме парк, който да бъде гордост за нас. Тази забележителна пъстрота от смърч, бял и черен бор, от кедър, софор, секвоя, магнолия и корков дъб, от смокиня, нар, клен, гранат и тис, от кипари, сакура, албиция, пиния и още десетки непознати на Балканите дървета са пречистващата мощ на Южния град. И вече повече от столетие той е всепризнат природен санаториум за астматици, които идват от всички краища на Европа да получат своето зелено причастие. Всеки идва в парка почивен ден или когато има възможност да прочисти своите дробове от градския прах или от градския шум. Тук да попадне на тишина, на креативност. То е огромен рекреативен потенциал за този град. И до днес в летописа на Сандански стои изкривено и с отблясък на традиционния ни нихилизъм твърдението, че изграждането на парка през 1916 година е заради нашествието на комари край река Бистрица. Уви, решаването на такъв битов проблем е под нивото на генерал Георги Тодоров,
опълченецът от руско-турската война и герой от битките при Булаир, Шаркьой и Калиманци е бил изключително начетен мъж. Да не забравяме и факта, че негов брат е академик Александър Теодоров Балан, един от най-бляскавите български умове на 20 век. Има и друго. Тук се провеждат редица мероприятия с насоченост европейски. Например, тази алея, на която стоим, повторението и надолу е алея на дипломат. Всички дипломати в България посадиха по едно дръвче на нея, като по този начин демонстрираха своята съпричастност към проблемите на опазване на природната среда. Когато човек е посадил дърво, то му е мило, това място, където го е посадил, той мисли за него, интересува се. Защо? Защото е вложил своя труд. Генерал Тодоров отлично е познавал историята на този край, където много силно и досега е преклонението пред лечителите Козма и Дамян. Според десетки спомени на негови войници, той всяка неделя е ходил до Възрожденската църква Свети Безсребреници Козма и Дамян. Палил е свещи и навярно дълго е гледал стенописът на северната стена, на който светците са изографисани с медицинска кутия с лекарства и със скалпели. И създава парка Свети Врач като благословение към народните светци, като чудото на светото причастие с вино и хляб за вечен живот.